Здравейте, това е третия влог за днес. Ще бъде малко по-кратък. И мисля, че няма да е последния. Ще има още един, в който ще ви покажа грима, но ще бъде малко, мисля, че без звук. Или ще го покажа в този клип, все още не знам. Сега искам да ви кажа за тази розова вода на Avon. Много хубава. Успокоява цялото ви лице. Почиства и не е с толкова огромен аромат, защото аз, когато използвам розова вода, искам да не си усеща аромата, когато почиствам грим или просто лицето си. Защото винаги така става, винаги мирише адски много на розова вода или на роза. А това не мирише толкова, затова много съм доволна от него. Искам да ви споделя една новина. Ще ходя да се постригвам, не знам кога си още. В понеделник реших, че клипът ще бъде за фестивален грим в другия ми канал или вторник. Да си още не знам кога ще ги качвам. Ще ходя да се постригвам, за да обера мъртвата коса. И ще си... Аз вече съм си поръчала тритюб масло, което заздравява и помага на косата да се удължи. Да. Не, че се фукам. Просто ви казвам. Коректно. Е по-удобно от това огледало да гледам. Това е една палитра, която получих като подарък за Коледа. Това са 26 бръсинки за очи. С тук има огледа, два ружа, пудра и гъбичка за пудрата. Ще използвам тази пудра. Не знам къде е закупена и колко пари. Искам просто да пробвам палитра. Това е палитра на Ruby Rose. Искам просто да пробвам пудрата и ще го направя сега, но нека да минем към същинската част, да нанесем хайлайтер. Ето го тук, не го виждате. Но със същата четка го размазвам. И не използвах фондютен, защото просто не ми трябва. Тъмните ми кръгове, които са малки, тъй като понеже коледна ваканция вече се е наспила. Сега ще използвам тази пудра на Ruby Rose. Ще използвам четката на Avon. Вече съм я тествала, между другото. Сега на челото, защото много мразя, когато се снимам и само блести.
Ще се сложа малко този най-светляра, защото не искам да се много гледа. Между другото не заснех кадър, когато се слагах матиращата пудра, защото пудрата започна да се ръси навсякъде и аз просто не се знах да снимам. Здрасте, бейте се, слага руш. Така само една четка върси. Между другото вчера имам един Baby Lips Pink Punch, който наистина, както казват, мирише уникално. Има много хубав цвят, лек розов. Сега от палитрата ми ще сложа този най-горе кафявия. Върху целия клепач. Сега мъничко от този цвят, който няма да видите съвсем целен и не мога да определя какъв е точно. Ще сложа с гъвката. Съжалявам, че не се вижда, но понеделник при другия гриморок ще се вижда, обещавам. Трябва да се вижда. Ето така и тук с гъвката. Учи се. Сега слагам бяло под веждата. Аз обичам да не съм под веждата след такива четки. Моята е къса, но си върши пак работа. Да не са си под веждата, а не върху. И клипа ще привърша някъде тук. И едва ли ще мога да го завърша. Всъщност не съм Baby Lips Pink Punch и съм готова. Хидратацията му е 8 часа. Мисля да направя още един влог, защото ще бъда малко по-далеч от града и ще се взема един несесиер. Ако не се развали грама, за да мога да го правя. И мисля да направя и сега влог. Какво ще взема, понеже има още час. Има още един час. Не виж как. Хубаво мирише, влюбен съм. Имам само 2 Baby Lips. И събих. Трябва да бия сега 1, 2, 3, 4, 5 четки. А за фестивалния грим, който ще покажа понеделник, почти всички четки. Останаха ми само 2-3. Не забравяме да се реша веждите си. Това беше влогчето. Мислех, че няма да го завърша, но много завърши. Чао, ще се видим в следващия влог.